Так, снимай. И така, здравейте YouTube, аз съм DaProBG и в днешния епизод на Minecraft сме решили с един приятел да ви се представим. С него ще снимаме заедно почти всички клипове за Minecraft от поредицата Minecraft оцеляване в неговият сервер. Няма да давам IP, защото още не е готов. Както виждате, това е нашето шоу, което измислихме. И сега няколко думи ще ви кажа и той. Здравейте хора, аз съм KairoBG и този сървър го направих на 29 или 28 юли и както виждате едно момиче влиза и сега преди малко направихме ето това тук и Макарончо, ева да покажем PvP-то. Не мога да хода, лаги ми. Лаги. Еми, добре. Еми сега... В момента, Еми, дами и господа, като построим сървър ще ви дадем IP. Искам да се абонирате за мен. И за мен. Да. И Няма. да коментирате и да харесвате клиповете ми. Абонирайте се също за AFAF1BG и Петър Бест. И това от нас. Чао!